Дисни представя Мики Маус в НЕ. Здравей, Мики! Може ли малко масло? Моля те! Познаваш ме? Не мога да кажа... За това масло ли? Да! Да вижте ли, Мики? Зън-зън! Хей, Мик! Дали ще може да взема този футюйл? Моят футюйл? Защо ти е, Гуфи? За дарение! О, виж, Гуфи, аз... О, благодаря, Мик! Знаех си, че си много щедър! Познаваш ме! Не мога да кажа... Значи мога да взема и колата ти? Моята кола? Да, все пак трябва да закарам с нещо този футюйл, нали? Може ли да взема $5? Майчице! Може ли да взема момичето ти? Може ли? Кучето ти? Къщата ти? Познавате ме! Не можеш да кажеш ме! Не мога да кажа. Няма значение. Доналд, това е! Ти ще ме научиш как да казвам! Точно така! Що обясняваш? Не! Доналд, ти успя! Не! Не знам какво ми стана! Извинете, бихте ли ми казали къде е улица Мейн? Да, разбира се, тръгнете по тази и... Не! Ще помогнеш ли на старицата да пресече? С удоволствие! Не! Пак го направих! Стоп! Не! Отбий колата! Не! Така ми се да кажеш истината! Не! Хоризонталните черти правят ли дупето ми голямо? Затвор! Връщам ти услугата. Благодаря. 5 плюс лихвата. Връщам ти я. Искам да ти върна маслото. Явно все пак е хубаво да си добър. Нещо против да се присъединим? Като се замисля, да, имам нещо против.